мечтание, силата на кръвта, кръст, свастика, дъбови листа. Не, това не са замайващи заглавия на световни кинопродукции. Това е код на български творения от конци и дърво, съчетани с впечатляваща хармоничност от трима талантливи търновски творци на шевицата, на дървото и на таканите ажурени шалове. Уникална по своя замисъл и реализация изложба съзвучия. Офицер от резерва, полковник Евгений Пенчев е дългогодишен заместник началник на Националния военен университет Васил Левски. Историята и дърворезбата са неговите големи любови. Родолюбецът реставрира оръжия и не пропуска да участва с семейството си в възстановки в цялата страна. Негово дело са иконостасите в параклисите на военноморската база Атия и в Националния военен университет. Има майсторско свидетелство по художествена обработка на дърво и дърворезба от Националната занаячийска камара. Мила Милчева е журналист, пиар и общественик. Членува в няколко от най-активните неправителствени организации в Велико Търново. Член е на управителния съвет на Сдружение Велико Търново, историческа и духовна столица на България. Има зад гърба си една съвместна изложба «Стъкло и конец» с Снежана Данева Иванова. Съзнание и креативност бродира традиционни български шевици, като им придава съвременно звучене в украшения и аксесуари. Нейни творби пътуват за всички континенти, за да носят пламъка на българското народно творчество. Чаровната усмивка и душа на самоводската чершия във Велико Търново Миглена Чаталова е на прочутата уличка на занаятите от нейното основаване. Вече 31 години е задстана в своята работилница. Има зад гърба си две самостоятелни и една съвместна изложба. Член е на управителния съвет на Сдружение Самоводска чершия. Тъче самобитни и оригинални черги и пана, които завладяват хилядите гости на старата столица, както с приказното съчетание на багрите, така и със свои послания. Поетичните истории, които разказват нейните тъкани, са поглед към миналото и полет към бъдещето. Добре. Здравейте, добре съм ви заварила. Предстои откриването на една ваша обща изложба с една от участничките в изложбата. Скоро зрителите на BBR TV се запознаха, но сега ще ви помоля да се представите, как се казвате и с какво участвате в тази изложба. Мила, моля те, позволи да започнем първо от тях. Здравейте, казвам се Миглена Чаталова и съм с таканите шалове, ажурените такани шалове. Евгений Пенчев, заедно с Мила, аз съм изработил дървените пана, върху които тя сложи бродерията, и тези шноли, фуркети и гребени също са моя работа. Аз съм с бродериите, които вече имахте възможността да видите. Този път те са в малко по-различна светлина, защото са комбинация с прекрасните дърворезби на Евгений. Добре, колко време ви отне така да се стиковате? За вас двамата вече знаем, че работите заедно, но тримата да се стиковате и да стигнете до решението за организирането и подреждането на тази чудесна изложба. Значи аз Мила я преследвам от 2 години и просто много неща се случиха през това време. И тази година я казах, преди да ни затворят или да се случи нещо, трябва да направим изложбата. И тя каза, добре, ще помисля. И дойде ми каза, само на 14 септември има дата. С колко експоната, да го кажем, участвате? Ами общия брой са 122, шаловете са 25, и значи другото е горе до 37 са паната с бродериите, и останалото са тия подредните предмети. Да кажем все пак и как се казва изложбата. Изложбата се казва Съзвучия и, както е казано, няма случайни неща. Първо измислихме заглавието, след това събрахме всичко, което сме сътворили ние тримата, без да знаем кой какво работи, и се оказа, че те толкова добре хармонират помежду си, че заглавието на изложбата просто се дойде на мястото. До кога ще бъде тук изложбата и след това смятате ли да я покажете и на други места? До 14 октомври ще бъде.
Имаше такава идея, не знам дали ще я покажем. Предполагам, че ще направим нещо подобно, но това е, еди да мине сега изложбата. Да. Българите, които са в чужбина, могат ли по някакъв начин да се свържат с вас, ако искат нещо специфично да им бъде изработено или как могат да се свържат с вас? При мен могат да се свържат във Facebook страницата ми. Да, случвало се е това нещо. Там могат да се свържат, да. И ние с Мила на нейната страница. Могат да ни открият да, винаги, да. Там са. И едно така финално послание в контекста на името на изложбата. С какво звучение да си тръгнат в, с една думичка хората, които видят тази изложба? С една думичка няма да го кажа. Аз просто това, което ще им кажа, да гледат с очите и сърцето си. Ами, да, как да кажа, началото на есента е, обикновено с по-минорни тонове. Човек като влезе тук, трябва да се следи с енергия за бъдещите по-сиви дни. Ами да си тръгнат с любов в сърцето. Благодаря ви и пожелавам успехи и нови бъдещи хубави изложби.